Добър ден, колеги, и добре дошли. Часът е наистина малко ранен, но пък Мартин Кърборов следовете на тренировка. Искам да му благодаря, че той винаги се отзовава на нашите покани, когато футболните треньори го определят за играч номер едно на кръга и съответно журналистите от спортните редакции и медии го определят за играч номер едно на месеца. Знаете, че провеждаме тези две анкети. Сега повода е футболист номер едно на 12-ти кръг. Кръг, който беше така с доста интересни матчове. Локомотив Пловдив игра срещу Левски. Левски се виждаше победител до последно и отново Мартин Кърборов така някакси беше за тях човека, който попари надеждите за победа. Спомня ми се, че това той го правеше, когато играеше за Локомотив София. И не само за Левски, но по принцип, като изявен голмайстор, Мартин Кърборов е страшилище за доста отбори и трябва така по голямо внимание да се обръща от защитниците, ако не искат да бъдат неприятно изненадани, защото, както видяхте, мачовете напоследък се играят до последната минута, няма никой готов победител или такъв отбор, който да помисли, че вече е взел мача. Така че нека да го поздравим за това, че днес за 10-ти път ние ще му връчим наградата за играч номер едно на кръга, този път като играч на Локомотив Пловдив, защото той е получавал тази награда и като играч на Локомотив София и на отборите, в които до сега е играл. Казах за 10-ти път играч на кръга. Играч на месеца мисля, че е бил 3 пъти, а може и 4, не съм много точен в статистиката, тъй като това беше така преди няколко години. Надявам се обаче с формата, която показва, той отново да заслужи и този приз. 12-ти кръг, 22-ма гласували треньори. 8 гласа от тях са за Мартин Кърборов, играч номер 1 на кръга. Разпределението на следващите гласове е както следва. Луис Суарес от ЦСКА и Марселиньо от Удогорец по 4 гласа. По 2 гласа за Серджио Буш и Владислав Романов от Локомотив София. Серджио Буш от ЦСКА и Владислав Романов от Локомотив София. По 1 глас имат куриор от Черно море и Мишел Платини от Славия. Така че заслужено с най-много гласове за 101-я си гол, който той отбеляза за Локомотив, Мартин Кърборов е номер 1 на 12-ти кръг и ще помоля традиционната статуетка, моята колежка да ме връчи. Така, 10-та награда като играч на кръга на Мартин Кърборов. Пожелавам му до края на първенството следващата година да влезе в топ 10 на голмайсторите за всички времена. Заповядай. Много близо си до това постижение. Колко близо си, Мартине, до това постижение? Всъщност 150 гола ти трябва, нали така? Мисля, 4 гола, ако не бъркам и аз със статистиката. Тоест до момента имаш 147 гола. Така го изкарват вашите колеги. Да, добре. Добре. Мартин има и 5 гола за първенството сега. Преди него е само Серджио Буш, но така добрите игри на Локомотив, ако продължават, той също се представя добре. Показва се като, той си е бил винаги такъв майстор на изпълнението на преките свободни удари. Така че може би този рекорд скоро ще бъде, не този рекорд, а в тази класация той ще влезе доста бързо. Нека да му пожелаем само здраве и липса на контузии. Добре. Думата.
Няколко думи. Искам да благодаря така на треньорите, на журналисти, които са гласували за мен. Да, тук последния месец имахме доста добри игри, което е радващо при положение как започнахме доста тежко първенството, така че радвам се за тая награда. И нямам място вече къде да ги слагам. Това да е проблема. Добре, колеги, заповядайте за въпроси. Мартине, сега да питам силно, какво се промени в Локомотив след приемането на Делчо Мартушев? Същите футболисти започват да играят по коренно различен начин. В него ли беше проблема или просто има и такива... Не искам така да говоря за Неделчо. Аз мисля, че човек си свърши доста добре професионално работата си, я вършеше до последния ден, когато беше на Лута. Може би за повечето футболисти, според мен лично, това е мое мнение, след втората загуба, която се натрупа и третата една след друга поредне, така дойде повече и напрежението. И след това вече колкото и той да се опитваше, бяха доста така... Доста трудно беше да излезнат от тази ситуация. Така че мисля с една такава. Мисля, че Неделчо е така доста добър специалист и професионалист, но винаги в такива ситуации се сменя треньора и за наша голяма радост, Христо Колев беше най-близкият човек в отбора, знаеше точно какво трябва да се направи. И мисля, че е голяма заслуга неговата. Сега в. Ако някой беше казал, че след неговото, така след смяната, след неговото идване от 4 мача имаме 10 точки. Може би доста хора щяха да се изсмеят, но пък наистина Христо Колев има така основната заслуга за така доброто ни представяне през последния месец. Вие по-близък може би го чувствате като треньор или просто... Да, аз мисля, че така по малко по-прост начин, ако мога да се израза, така се опитва да се изразява и по така по-футбол, по-лесен начин опитва да предаде това, което иска да каже на футболистите. По-разбираем. Да. Контакта с отбора. Аз лично искам така да поздравя Мартин Кангуров за това, че той, не знам дали от местен патриотизъм, но той избра да се върне в Локо Пловдив, в Локомотив Пловдив, в момент, в който отбора не беше добре и с така неговата решаваща намеса, с неговата игра, той определи резултат от много мачове и донесе така доста победи на Локомотив Пловдив. И наистина, след като вече си мислихме, че той ще играе за ЦСКА отново, той така, не знам, какво те накара всъщност, то е само местен патриотизъм, любовта към Локомотив Пловдив ли да се върнеш? Знаеш какво е положението там? Ако трябва да бъда честен, аз нямаше така да напусна Локомотив. Всички знаят каква беше ситуацията и ако ръководството беше така се променило малко по-рано, може би щях да се остана, въобще нямаше да приема така оферта на ЦСКА, но минало е, важно е, че така за мен лично по-важно беше Локомотив да се спаси. Хората мислят, че в Пловдив го оценяват това мое завръщане. Малко или много помагам, наистина положението е така доста тежко. Малко или много мисля, че помагам за отбора да се така, особено тази година без президент, да остане в групата. А след това, дай Боже, да дойде човек, който да с финанси, който да внесе някаква стабилност в клуба и да се опита този клуб да се развива в положителна посока. Да, отбора наистина се стабилизира, защото си спомням едно изказване на Христо Бонев тук, че вика дано да установим контакт с бившия собственик, защото вика иначе отбора е на автопилот и самолета скоро ще катастрофира. Радвам се, че Локомотив се е стабилизирал, нищо, че е временно, но то в България всички неща са временни, за да може да гледаме и тези, които са любители на истинските мачове. Пловдивското дерби с Ботев Пловдив, едно такова се игра вече, предстои реванша през декември.
Наистина беше и матчът много интересен, но пак така се игра до последната минута. Заповядайте. Да, Филип. Въпросът ми е точно ти каза старото ръководство и новото. Какво е в момента положението, до кога ще успее да държи отбора без да дойде, нали, човек, който да остави това с парите? Защото всичко в момента е на парче. Нали? Ами да, по принцип така хората, мисля, че до май месец така ще се издържи, но ако трябва да бъда честен, правят всичко възможно. Може така да, като финанси, да е доста по-съкратен бюджета от миналогодишния, но пък като кажа, че взимаш 2 лева, ги взимаш на време и всичко е точно. За сега им благодаря. Вършат си по най-добрия начин работата хората, но наистина това ще бъде, мисля, че до май месец. Ако до тогава не се намери така основен президент, спонсор или как да се израза, ще бъде наистина тежко за Локомотив, но мисля, че ако продължим и така да се борим и достигнем точките, които ни трябва да остане отбора в групата, аз мисля, че Локомотив ще бъде спасен и ще се намери така човек, който да го спонсорира. И мисля, че ако отбора остане в групата, което е най-важното, защото ако е в Б група, едва ли ще дойде човек с пари така. Мисля, че Локомотив заслужава да има човек, който да дава, защото е отбор с традиции, публика, и мисля, че на всеки ще му е приятно да гледа телевизията Локомотив и срещу Левски или Локомотив срещу ЦСКА, Ботев и Локомотив, отколкото не искам да обиждам други отбори, но интереса за Локомотив е голям. И освен това, отбора се отплаща винаги на своите президенти, в смисъл играе така, че показва, че си заслужава наистина да се влагат пари в отбора, пък и те не са чак толкова много, колкото за нали, други отбори. Освен това, надяваме се да има така и по-стабилна бизнес среда. Знаете всички, че сега предстои да бъде формирано правителство и може би затова и бизнес още не може да вземе решения. В Пловдив има достатъчно бизнесмени. Надяваме се наистина някой от тях да помогне на Локомотив. Да, канал 3. Мартине, когато се завърна в Локомотив Пловдив, се завърна с гол във вратата на Хаско. След това известно време не се получаваше и не успя да се разпишеш. И при смяната на треньора, така отново си в листата с гол майсторите, според теб на какво се дължеше? Като цяло, аз пак казвам, че отбора, когато играе добре, разбира се, има ситуации за нападателите. Наистина бяхме в доста тежка серия. Мисля, че 5 или 6 мача без победа. Гол нямахме вкарани 5-6 мача, така че наистина, когато един отбор не играе добре, няма как и нападателя да реализира. Така че не мисля, че само треньорската смяна е повлияла за, така, не само за моите представения, а като целият отбор. Не може да се оправдаваме с Неделчо Метушев, че 5 мача ние не може да създадем положение да вкараме, но може би така е трябвало да стане. Но наистина положението не е толкова 5 дена преди първенството да събираш футболистите без подготовка, без президент. В смисъл не е така лесно. Всеки си казва, що ми е Локомотив, те ще бият само с публика и който и да иде ще играе, но наистина трудно е. Трудна беше ситуацията, но най-радващо е, че последния месец така успяхме да излезем от това и така ще е всеки мач до края. За нас всяка точка ще бъде ценна. Да, благодаря. Да. Аз имам пак си на два въпроса. Ти си голям много голове на Лески и на Ботев. Имаш някой, който ти е по-специален? Сигурно си имаш някой по-специален. И втория ми въпрос е, отскоро си така рекламно лице на FBET. Как стана това и се съгласи? И първо, за въпроса за головите, след стотния ми гол за Локомотив, така колеги ваши ми задаваха същия въпрос, кой гол така бих отличил. Аз пък отговорих, че и на първия се израдвах, когато съм вкарал първия си, няма да забравя, гостувахме на Спартак Варна, победихме 1-0 с мой гол от фал. Влезнах като резерва и вкарах. Се израдвах по същия начин и на 100-ния си гол и на 101-я с Левски по същия начин, както и тогава. Така че еднакво са, дали ще влезне едва ще мини голината или ще вкарам хубав фал, аз се радвам по един и същи начин на всеки гол. За договора ми с FB, да, имам така с
собственика на ФБ, така имахме разговори. След като сключиха договор с клуба, искаха и с мен като рекламно лице. И така за една година съм сключил договор с ФБ да ме ползват като рекламно лице.